сега ще... Той ще хвърли шише отгоре. Ага. Ето го там е. Давай. Нищо не става. Пука се. Не се спука. Пука се. Спукало ли се? Я ми го хвърли. Спукало се. Хвърли ми го. Ама те се спукало. Какво беше Не това? знам. А се тая спирай пика. Получи се. Не се получи, не е много. Чакай. Не е готово. Пак ще го метна. И го метни тук не може да падне. Добре. Хора, дайте. Давай. Оцелих ли? Стига, бе! Оцелих ли? Не оцели. Къде отиде? Тук. Къде е тук? На покрива. Лошо. Лошо наистина. Добре, чао. Чао. Кажи чао, де. Чао.